Батето гостува в новините на ПроБГ и коментира актуални теми. Първата е отказването на Бербатов от националния отбор. Добре, да се сърдим ли на Бербатов, че се отказва от националния отбор? Не, защо? Аз не му се сърдя, ама кажете вие, все пак със сигурност разбирате повече от мен от футбол. Ако знаеш на мен колко момичета са ми отказвали. Не се сърдите. Има друго. Аз не вярвам. Разбира се. Идва друго. Как може да ви откаже жена на вас? Не! Отказвам да повярвам, че има жена, която да откаже на бат. Елате пиленца при батко, да ми пейте сладко, сладко. Принеси батко, принеси батко, да ти пеем сладко, сладко. Следващото неочаквано признание на господин Батето. Кой аджеба го е формирал като личност? Кой е най-важният човек в живота ви според книгата? Разбира се, според вас. Ми беше Буш, ма го изгоних. Буш, разбира се, кой друг? Да, няма да е Желю Желев, я. Ми беше Буш, ма го изгоних. Ови големите личности всеки гонят. Я от Белия дом, я от Бог. Сега да чуем в какъв жанр е новата книга на Батето. Добре, защо мемуари? Не сте ли твърде млад за такава тежка отговорна книга? Това не са мемуари, а това са бълнувания. Мемуарите не са това, което са. Тихо, Зоек, тихо. Батето ще ни издаде една своя тайна. Но обаче една тайна ще ви издам, че те са вече огромен интерес и до година на 2 изпита ще бъдат на 4 очите, го казвам. Кандидатите да се готвят с по теми. литература и по история. Само по литература и история ли? Батето премълча от скромност, че с теми от книгата му ще се кандидатства и в НАТФИЗ, и в УНСС. Както и в Химико-технологическия и Металургичен университет. А какво ви прави щастлив към днешна дата? Ами фактът, че съм Иван Славков. Това малко ли? Ма как ще е малко, бе, бате? Да си Иван Славков си е направо благородническа титла. И накрая кратък коментар за министрите в кабинета на Бойко Борисов. Канал 3, без монтаж. Хора, които не са разделяли на 2 магарета сламата, т.е. не знам дали магарета казват слама. Да. Магарешки тръни ядат и да се играят на министри, на премьер-министри и така нататък. За мен. Нема се обиждаш, бате. Ти си над тия неща. Кой каза на здраве? Добре, благодаря ви за това интервю. Пак ви пожелавам крепко здраве най-вече. На здраве, бате! Евала батка! Да си жив и здрав, още и ляда клуба да напишеш! На здраве! И да пинем, пак ще се напием.